Студио КНСБ. Този подкаст е по инициатива на синдиката и в него ще говорим за всичко това, което вълнува работниците и служителите в България. Тук ще бъде мястото, където всеки работник и служител ще има трибуната да каже това, което го вълнува, да потърси своите решения на своите проблеми и, разбира се, да постави теми, които да поемат синдикатите, да ги предвижат напред. Днеска ще си говорим за какво? За заплати. Говорим за 1454 лева чисто, след данъци, след осигуровки трябва да получава толкова, за да живее нормално. 65% от работещите не стигат тая заплата. Тези 65% около 20% на минимална работна заплата, която е твърде далеч от заплатата за издръжка. Само за 2 часа да няма вода вкъщи, а камо ли един ден, какво се получава? А тези хора осигуряват услугата, която всеки един от нас без нея не може. Това са хора, които работят тази работа, защото обичат работата си. А какво може да си, да си купи човек с минималната работна заплата? Към настоящия момент, която е 933 лева. Ако вземем малката потребителска кошница и ги съберем тези 20 продукта, които присъстват ежедневно на нашата трапеза, ние в България с минимална заплата може да си ги купим 8,2 пъти. Да, нашите най-богати хора, рано ние ги облагаме много малко. Точно. А ние на дъното ли сме в класацията? На дъното сме. Аз като слушам Любо как говори, мисля, ще да хванем знамената, да транспарантите и да затваряме там кръстовища, пътища.